Giuse non basta. Започваме с едно парче на Рей Чарлз и смятаме да продължим така до края на вечерта. Само Рей Чарлз ще свирим тая вечер. Дами и господа, следващото парче се казва I Got a Woman. She's good to me, oh yeah. When I got a woman, I went on the town, good to me, oh yeah. She kept me morning, oh, when I need, oh baby. She's a friend indeed. When I got a woman, I went across town. She's good to me, oh yeah. She gave me more, I'm here the more.
me dead at night. Every grown fuss says, always treat me right. Never leave the street, leave me alone. I know the woman places to run. Сега имам причина Рейчел с дами и господа, ще ви спея. Thank you.
don't you come back no more. Петър Георгиев пешето китара. Радо Милев бас. Любо Бозаджиев барабани. Давани Серкичев, дами господа. Я ще ви изпеем едно парче на Ray Charles, дами господа. Казва се... Това ще е следващото. Всъщност, що не е?
Господа, това беше от нас. Добре, хубаво. Ще изкараме едно парче на Ray Charles за финал. Парчето се казва Sinner's Prayer. Lord have mercy. I used to have a lot of money.
If I told somebody wrong, please have mercy on me. If I told somebody wrong, I changed my life away. I don't want that luck and trouble overtake me. I rest all my days. Please, Lord, have mercy. Please, have mercy on me. Well, if I done somebody wrong, yeah, please, have mercy. Дами и господа, та парче се казваше молитвата на грешника.